Господине, бихте ли се представите? Казвам се Кольо, родом съм от Чифлик, Троянско. Да. Живял съм в Ловеч и сега живея в Баховица. С вас се познаваме от преди... 96-та година. 96-та година, да. Дойдохте за първи път. Какъв проблем имахте тогава? Проблемът беше, че беше просто отравяне на кръвта си имах. Работех с тежки отрови, такива много... Токсикологията просто... Да. Какво имаше така външно? Ами обриви, червени петна по тялото ми. По кожата имаше червени петна? Ходих, да, рани се получаваха тежки. Ходих при доктори, при доценти. И накрая дори една доценка ми каза, отидете, вика, или къде си, Острогозия, вика, има биокар там, вирусова диагностика. И... Доценката те прати тук? Да. Колко време го лекува така по лекари това нещо? Ми, това някъде беше с тия билки да се обливам, както ви ми казахте. 10-15 дена, те с червени 15 че знаха. А преди това на старите пари, където бяха хиляди левови, съм дал за какви ли не вносили пасти и никакъв ефект. Закрих за ден, 2-3 и после същата работа. Значи от тогава до сега са минали 4-3-7 години. 7 години. 7 години, този проблем почти не се появява. Не се появява.